Днес ще ви представя моя любим продукт. Праймер за секундно лепило. Всички познавате секундните лепила. Ако имате нужда от повече информация, ще влезете в продуктите и ще видите видеото за секундните лепила. Това нещо обаче, праймерчето към секундните лепила, е един изключително добър продукт, който дава възможност секундните лепила да залепат абсолютно всички материали. Плюс труднолепимите материали. Полипропилен, полиетилен и тефлон. Без праймера секундното лепило трудно може да залепи и силиконите, разбира се, трудно може да залепи труднолепимите материали. Какво представлява праймерчето? Праймерчето се нанася преди да залепите с най-обикновена четчица, като лак за ногти. Изпарява се изключително бързо и спомага за промяна повърхностния слой на материалите. Също така го препоръчвам и на клиенти, които използват в къщи секундно лепило, но не знаят какви са материалите. Много често детски колички, най-различни неща в къщи, вие нямате представа каква е пластмаста. Нямате представа какъв е материал, от който са произведени. И за да сте сигурни, че ще го залепите, първо обработвате материалите с този праймер. Този праймер може да работи с всички видове секундни лепила. Не само на Вико. Може да работи с Loctite, може да работи с Насика секундните лепила, с Акфикс. Няма никакво значение за какво секундно лепило. И второто много важно нещо е вискозитета на секундното лепило не му влияе. Тоест вие може да вземете по-гъсто, може да вземете по-рядко. Това няма нищо общо. Важното е първо да бъде обработено с този праймер, за да се сигурни, че всичко ще бъде залепено.